И здравейте хора, аз съм Хейтър Токичо и ние ще реагираме на Анди Студио песничката. Така, съжалявам, че не е имало видео от 5 месеца, съжалявам. Така че абонирайте се за канала и пишете по един лайк. И също скоро ще си кача първия влог в официалния ми канал Токичо, както виждате тук от този канал. Каза се Токичо. Там ще направя първия си влог. Ако искате, отидете в канала, абонирайте се и ще го кача някъде към 28-29. Ще ходя в Шкорпиовци, който знае къде е. Знае къде ще бъда и да. Така, пишем Анди Студио. Така, даже не го и написах правилно май. А не! Преди една година заедно... Не! Чакай. Новата песничка на Анди Студио. Няма спивачки. Няма спирачки, да думна ли шувгъз. Така де. Опа, нищо не се... Оф! Няма спирачки. Така. О! Аз също съм я гледал, исках да видя каква е. Тъпа, по-тъпа и от първата им песен даже. Където ма нахейтихте. Малки лайнави такива, така де. Почва се. Пука ли ми, какво ще кажат, идвам. Да, пука ми, че ще те думна някъде, където ти не искаш. Да закрия, смръснен газ ги задминавам, лава бер магия. Лава бер магия, която ще ти смъкне очилата. Повярвай ми, ще ти ги смъкна. Като те е страх от мечки, не ходи в кората, пътя хващай, мечката не се закача, откача. 4 по 4 пакета качвам в колата, пуканки си пукам с моите братя. Какви рими, какви рими. Мале, оплаших се. Ръмжи ми в главата. Мале, то с как го блъснеш и да му разби главата. Мале, антилопа. Или там кой беше, не е прилично да блъскаш хората. Ще му стане лошо на главата. Не е така. Не е така. Мечките си знаем, че сме най-добри в играта. Няма спирачки. Да те думна в газа! Така ли? Само атака. Уоу! Тая боксерка е. Защо пак? Защо? Пак и се виждат тия хуи работи, бе. Ръмжи мотора и сме на старт. Мале, какъв бияч. Мале, Йоан Петър е пълен бияч. Ръмжи в главата, мечките си знаем, че сме най-добри в играта. Няма спирачки. Ох, хайде, болят ушите. Ръмжи мотора. Вижте го. Мале, какъв бияч. Мале, това ще ми бъде. Чай, да си махна кросхера. Го. Така. Готово. Това ще ми е. Така, бомбини гозини. И сме на старта. Чакам брояча. И отка... Уау! Анди, какви са тия яки очила от левчето ли си ги взе или от темо? Не знам. Чам 3, 2, 1. Не си покажи газа, бе. Между другото, онзи ден правих лава бер пуканките и уния с кокос. Буквално са сложили пуканки, сложили са ги в микроволновата и са сложили някакъв вкусител просто. Това е. Не си взимайте, ще повърнете. Мечките обичат мед, Мечките обичат сперма с мед. Това са стари клюки, гледай нашата мечка как обича. Мале, какъв гол! Мале! Направо петорка давам. 5 точки дам. И мечешки услуги, дами, няма не на мене, ти имам тебе, май те хвана страха, мечката не дей мислия. 4 по 4 пакета качвам в колата, пуканки си Йоан Петър е много добър баскетболист, бе. Мале. Между другото, я пишете в долу коментарите, искате ли да реагирам на той мистер Кеш. С моите братя на капака. Ръмжи ми в главата, мечките си знаем, че сме най-добри в играта. Няма спирачки, само атака. Само атака към газъчи.
Хаштаг бонус, в гъса ти влиза конус. Моя конус влиза. Много е дълъг. Айде стига и показахте задните части и предните части. Не е прилично. Трябва да ги репортнем. Между сме на старта, чакам брояча и откачам 3, 2, 1. Лава Бер ще ти се изпика в устата. Лава Бер умри в шахт. Лава Бер метни се в шахта. Май го повторих пак, не знам. Лава Бер умри в казан. Само така как се гъзи човек. Как се гъзиш, преди си покажи и предните части. Момчета, ще се ли гавим или ще врътнем още една врътка? Ще ти врътне един зад два. Не мога. Ще ти врътне един зад два. Аре, мамасита, газ! Той си па половината пуканки, просто е така! Гайс, официално забранявам Анди Студио в България. Забранявам ги. Това беше, както виждате и да, това беше най-тъпата песен. Така. Моите думи, кои ще бъдат. Съжалявам, че имаше такива хубави лоши думички, ама просто ме изнерви. Както вика Линшо, ай да вратнем още една, ще ти вратна един зад врата просто. Оп, ще ти вратна. Да, надявам се да ви е харесал, моля ви не ме Какво е това? Какво е това? Да, де, така де. Добре, сега ще четем. Определено тази песен ме кефи повече, вижда се и се чува се, че всички са надградили в пеенето. Лили колко... аз прочетох Лили. Личи колко труд са вложили. Браво на вас, продължайте все така и с всеки път да ни изненадате още приятел. Не. Тази песен имах чувството да повърна. И аз съм така, братле. Един лайк. Определено тази песен ме... Чакай, бе. Ти моето ли е? Да. Опа. Аз ти съм го написал. Добре, бе. Определено тази песен... бе! Направо се да превесирах още повече след този клип. Браво, моето момче. И обе, братле! Ей, Ванеса, ще дойда у вас. Отвратителни сте. Вие сте поне 30 и на 35-те Лава Бер everywhere. Това е най-хубавата. Умре в шахта. Чакайте. Имам идея какво ще ти направя. Само да го намеря това и ще ви покажа какво ще бъде. Някакви първи... О, брат, фингър. Така. Така. Какво най-гочини, ей! Най-яката песен. Отвърът! 2 е най-добрата част. Човек, ти луда ли ставаш? Каква е тази реклама? Я изшупи главата, бе!
Виж какво, въобще не си позна. И Криската има нова песен, моля! Добре, сега ще реагираме на Криската песента. Добре, така. Това беше от мен, аз бях хейтера Токича и ай чао!